Намасте, приятели! Добре дошли в нашия YouTube канал Йога за всички, който с голямо желание и любов правим с и ви за вас, дано да сме ви полезни и да ви е приятно да изпълнявате нашите разнообразни практики. Ако е така, харесайте, коментирайте, споделяйте. Днес ще ви запознаем с 4-те кралски или раджа пози в йога. Те са главоколянна поза, стойка на глава, ширшасана, свещ, сарвангасана в различните й варианти и шавасана, известна като най-трудната от лесните пози. Преди това ще загреем малко, за да сме подготвени за изпълнението на позите. Вдишваме пълно йогийски, издишваме корем, диафрагма, гърди само през носа, вдишваме. Издишваме дланите върху коленете, фокус началото на постелката, вдишваме в дясно от кръста нагоре и в ляво издишваме. В йога се казва, че тези пози се изпълняват отделно от всички комплекси, може да се прави всяко от тях и без предварително загряване, но това е за йогите, които практикуват ежедневно, по няколко часа правят от рано сутрин прочиствания. Те реално, както обичам да казвам, не са изстинали за да загряват. Затова аз винаги препоръчвам загрявка преди да почнете да практикувате дори и тези пози. Задържаме с фокус началото на постелката и вдишваме в ляво, така че винаги разгрявайте, задвижвайте си крайниците, кръста, особено кръста, коленете и лактите и врата. Бавно вдишваме и издишваме. Не се препоръчва стойка на глава за хора, които имат сериозни проблеми в шийните прешлени и гръбнака. Има варианти, които ще покажем с иви, които може да правите при такива проблеми, които са полупози. Както и в началото, разбира се, се тръгва от тези варианти. Ще обясняваме по време на практиката. Издишваме с фокус началото на постелката. Вдишваме на център, изпъваме лакт, издишваме брадичката към гръдната кост, окръгляваме гърба. Вдишваме, свиваме лакт и поглеждаме нагоре. И издишваме брадичката към гръдната кост, окръгляваме гърба. Още веднъж нагоре вдишваме. И издишваме, задържаме секунда без въздух. Вдишваме, изпъваме краката на постелката, дандасана, и издишваме дясното коляно към гърдите, ходилото в контрашпиц във въздуха, вдишваме в шпиц, издишваме в контрашпиц, само коляното движи, вдишваме в шпиц, издишваме в контрашпиц, вдишваме и издишваме, вдишваме десния крак до левия, издишваме лявото коляно към гърдите, вдишваме в шпиц и издишваме в контрашпиц, вдишваме в шпиц, издишваме в контрашпиц, още веднъж вдишваме и издишваме, вдишваме малка лодка, издишваме щастливото бебе от седнало положение, пускаме рамене, изправяме гърба, бавно вдишваме и издишваме, вдишваме и издишваме, освобождаваме крака, кръстосваме ги, колянна опора, брадичката към гръдната кост. Вдишваме, пускаме кръста и поглеждаме нагоре, издишваме дланите под раменете, хубаво котешко гръбче. Вдишваме, пускаме кръста и поглеждаме нагоре, издишваме брадичката към гръдната кост. Още веднъж нагоре вдишваме. И издишваме, изпъваме крака, по възможност цели ходила, фокус между двете пети, ушите между ръцете. На място вдишваме, издишваме, дясната ръка хваща левия глезен, поглед под ляво рамо. Ако не можете глезена, хващате нагоре по крака. Издишваме, хубаво усукваме, вдишваме и издишваме. Ако и двете са ви трудни,
Оставате на две ръце. Вдишваме, връщаме дясната ръка. Издишваме в другата посока. Ляво-дясно, поглед под дясно рамо. На място вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме, вдишваме, връщаме лявата ръка и издишваме коленете на постелката, пускаме кръста и поглеждаме нагоре. Вдишвайки, издишваме котешко гръбче, дланите под раменете. Вдишваме, изнасяме десния крак и поглеждаме нагоре. Издишваме коляното към челото или брадичка. Вдишваме, изнасяме десния крак и поглеждаме нагоре. Издишваме коляното към челото или брадичката. Вдишваме дясното коляно до лявото, пускаме кръста и поглеждаме нагоре. Издишваме котешко гръбче, брадичката към гръдната кост. Вдишваме, пускаме кръста и поглеждаме нагоре. Издишваме котешко гръбче, дланите под раменете. Вдишваме, изнасяме левия крак и поглеждаме нагоре. Издишваме коляното към челото или брадичката. Вдишваме, изнасяме левия крак. Издишваме коляното към челото или брадичката. Още веднъж нагоре вдишваме. И издишваме лявото коляно до дясното котешко гръбче. Вдишваме, пускаме кръста и поглеждаме нагоре. И сега ще покажем захода за стойка на глава. Тук внимателно почваме от този заход винаги, който и вариант да правите. Малко ще се обръща иви наляво, надясно, за да виждате по-добре. Хващаме, пускаме на лакти и хващаме лактите. Първото нещо за идеална поза, то си е според разстоянието и тук вече лактите си остават тук, никога не ги мърдате. Преплитаме пръстите на ръцете, като малкото пръстче, което отдолу го слагаме отвътре, за да не го натиснем при стойката. И ръцете се получават по този начин. И ги поставяме тук. След това поставяме темето там, хубаво изправяме. Завъртаме да се изправи врата и преминаваме на крака. Ето по този начин изправяме тялото. Ако имате проблеми с шийните прешлени или гърба, това е достатъчно да сте на крака. И ви ще помоля сега да се обърнеш пак насам, за да се вижда хубаво вече. Тук разбрахте стойката, върнете си, пак го прегледайте. Това е много важно да ви останат така лактите. Ето и ви пак ще покажа как го прави. И малкото долно пръстче да се прибере, за да не го натиснете. След това изправете. Виждате, изправя се идеално гърба. Може някой ваш близък тук да погледне изправенето. Повдигате единия крак. След това го сваляте. Повдигате другия крак. Ако сте сами, пробате в средата на стаята и пак го сваляте. Отпред може да си сложите нещо меко и да се търкулнете напред. Така и сега различни варианти и ви ще покажа, може с леко свити крака да отлепите единия и някой тук да ви придържа. Тя няма нужда от придържане, само показвам. Вариант 1. И след това изпъвате краката. Чудесно. Ето тук ви придържа и вие си хващате центъра на тежестта. Доста трудно се показва това сега, което го прави Иви, хем да го прави да и хващам, защото тя го прави, разбира се, без да има тази нужда. Това е. И вече тук сваляте внимателно единия и другия крак. Може да започвате да пробвате с директно изправен един крак, но това е по-трудно. Така, това е. Да, покажи. Ето така. И леко се отлепете, пак търсите центъра си на тежестта. Добре, да не изморяваме повече Иви. Ето тя може да стои доста време в стойка на глава. И тук вече някой, ако не го правите, може да ви прикрепя краката, леко да ги отпуска, докато си търсите тежестта. След това оставате известно време в детска поза, защото кръвта се е стекла. Изключително полезна стойка за кръвообращение, за лимфа. Въобще няма да обяснявам сега ползите, защото те са наистина многобройни. Затова и кралска
поза, след това оставате няколко вдишвания и издишвания така, защото кръвта се стекла към главата и бавно вдишваме до седеж върху пети и издишваме. Вдишваме на колене, коленете на ширината на раменете, ходилата също. Издишваме дълбоко, кръстосваме крака и сядаме. Вдишваме, изпъваме краката до дандаса. И издишваме и тук. Леко, ако слизате в стойка, намасте над главата и в главоколянна и отпускаме към краката. Не се хващайте за пръстите на краката, защото така си мърдате само ходилата, нямате никаква сила да влезете в позата. Хващате където може под коленете или глезените и не мърдате дланите, само със свиване на лакти се придвижвате напред. Стремежа е шийните прешлени да са на една линия с гръбначния стълб, не да си отпускате така главата или да я държите така. Влизането в позата е по този начин. Хубави контрашпицове, заключени колене. Има западни вариации, които наричаме за заблуда на практикуващите, че са много добре с свити крака, така пускат някакви изкривени неща. Ортодоксалното становище поддържам, че се влиза стъпка по стъпка в позите, без тези вариации, които смятаме за неправилни. Докъдето стигнете, задържате там раменете са далеч от ушите и шийните прешлени на една линия с гръбначния стълб. Така сантиметър по сантиметър се придвижваме. Обикновено се усеща тук разтягане по краката отзад, затова не напъвайте прекалено много. Развитието е бавно, но устойчиво. Не прибързвайте. Паschimottanasana, главоколянна поза. След стойка на глава представяме бавно нагоре, вдишваме, преместваме се напред по постелката и издишваме. И вдишваме, захлупваме краката до рамо. Един от лесните начини за влизане в сарвангасана, поза свещ. Не отраво. После ще покажем, и свеща как традиционно се изправя директно от постелката. Изправете гърба докъдето може. Брадичката към гръдната кост, за да не върви срещу усукването шийните прешлени. Свещ с подпора едно, това е когато ръцете са на кръст. Изпъваме нагоре краката и се стремим да са точно нагоре. Сега в началото може да не ви се получи така, може да са леко назад, компенсаторно, може кръста обикновено не е така изправен. Издишваме изключително полезна поза, която освен ползите за кръвообращението, краката, разширените вени или лимфата и така нататък е много добре, както и предишната работа е много добре за щитовидната жлеза и гърлото. Така, ако сте усвоили тази поза и сте се закрепили по този начин, може да свалите едната ръка, като поставите другата в средата на кръста. След това връщате първо първата, не пускайте рязко и сваляте другата. И с течение на времето, когато се почувствате готови, сваляте и двете ръце. Саламба сарвангасана 2, свеж с подпора 2. И когато се укрепите много, не стягайте много, не презадържайте в тези пози, защото може да има неблагоприятен ефект в кръста, когато не сте подготвени да не са ръцете на кръста. И когато вече се почувствате подготвени, може да поставите едната ръка в страни, след това я връщате, след това другата и накрая двете до класическата сарвангасана поза свещ. Ръцете са една до друга, краката могат да отидат малко назад, отново компенсаторен механизъм, с течение на времето ще ги изправите, но с ръцете на кръста. Не се опитвайте да изправите, когато ръцете са в страни, защото голямо натоварване се получава в дисковете. Лично съм имал този проблем. За щастие се разреши
положително. Отново с йога пози, но не го правете, когато не сте подготвени. Поза свещ. Ако консумирате месо, не се препоръчва да задържате повече от 8 минути свещ и стойка на глава. Разбира се, това е доста време, така че за началото няма да имате да стои пред вас този въпрос. И бавно отпускаме коленете към челото, вдишваме до рао, халасана и прешлен по прешлен освобождаваме тялото на постелката внимателно. По-лесният вариант е този с утрао да преминете в свеж. Препоръчвам го и на моите практики го упражняваме него. Класическият вариант е от легнало положение, изнасяте и с помощта на ръцете преминавате в свеж. Добре, и след това отпускаме лекичко, изпъваме крака и бавно отпускаме тялото на постелката, дланите под седалището една до друга и вдигаме на лакти до рибка с изпънати крака. Винаги в йогата, знаете, отпускаме назад главата, позите са дуално. Това е противопозата, за да разтворим от тук, след като сме свивали. Вдишваме и издишваме. Другата поза, която може да направите, е голям мост. Отново се получава това разгъване, но това е по-лесният вариант. Все пак и ви ще покажа и големия мост. Освобождаваме тялото, коленете към гърдите, челото или брадичката към тях. Стъпваме до седалището, успоредни ходила, много важно да са на ширината на раменете. Дланите от двете страни на главата, лактите хубаво нагоре и тогава повдигаме. Внимавайте тук, ако не сте правили, може покажи с главата като пета опорна точка да използвате. И след това не забравяйте да си свиете главата, когато отпускате, да не се ударите на нея. Ето това е чакрасана поза мост и ако вече сте много добри, събирате напред краката и се получава така наречения йогийски мост, който виждате тук, тази дъга се получава. Но това вече за по-напреднали. След това бавно освобождавате тялото, коленете към гърдите, челото или правичката към тях и вдишваме до шавасана, четвъртата от четирите кралски пози, раджа пози, разтворени краката, напълно отпуснати, 40, 50, 60 см разтворени, ръцете са до тялото с дланите нагоре, но без да го докосват. Наместваме плещите, кръста, шийните прешлени на една линия с гръбначния стълб, фокус в третото око с затворени очи и следим само дъха. Бавно вдишваме и издишваме, така или иначе поза, която след всяка практика правим в края на практиката, за да направим релаксация, себе отпуска. Дишваме, проследяваме дъха при вдишване до пръстите на краката и при издишване до седма чакра или фонтанелата. Бавно вдишваме и издишваме. Знаете, може да отсветите дъха за по-лесното му проследяване по тялото при вдишване до пръстите на краката и при издишване до седма чакра или фонтанелата. Основна медитативна техника, обхождаме тялото с дъха и ума си. И така по ваше усмотрение оставате известно време в позата. Най-лесното също преминаване в алфа състояние, като се стремите да не заспите, разбира се. Ако спите в тази поза, то вече не е шавасана, си е сън. И когато прецените, вдишваме, отваряме очи, протягаме ръце над главата, преплетени пръсти, ходилата в шпиц и издишваме, събираме крака, обръщаме се в дясно, лявата ръка пред лицето и с нейна помощ вдишваме до удобен седеж. Изправяме гърба и издишваме.
Много ви благодаря, приятели. Надявам се, с Иви сме ви били полезни с тези пози. Стъпка по стъпка ги опитвайте, не се насилвайте, особено в стойката на глава и в свеща. Не бързайте да преминавате на следващия етап. Те така или иначе ви влияят, стига да дишате правилно в тях. Благодаря ви. Хубави практики ви пожелавам. Много усмивки. Намасте!